Стадион. Емисија за вашата вистина. Стефан Дечев, професорот од Бугарија. Професоре, дали се слушаме? Да, чуваме. Вака, веднаш да ви пожелам добре дојде во емисијата. Да ви го поздравам тоа што го направивте, што го обелоденивте пред една недела. Бугарско-македонски клуб има прекрасни реакции во Македонија, ама има и значителен дел кои што реагираат негативно. Како да е подобро да се направи бугарско-македонски клуб за непријателство отколку за пријателство. Како помина промоцијата во Бугарија? Дали слично како тука имаше најразлични реакции, меѓу кои доста негативни? Мислам дека во Македонија са по-позитивни реакциите, но и в Българија се като цяло позитивни и бих казал също неутрални или изчаквателни. Да видим каква ще бъде дейността, активностите, събития, както казваме ние, или настани на клубът, и тогава ще се даде оценка как се развива дейността и действително ли клуба помага за развитието на македонско-българското приятелство. Реакциите, гласноста е голема. Значи, интересот е многу голем во Македонија, претпоставувам и во Бугарија. А кратко да кажете кои се целите на овој клуб и каква ќе биде динамиката на работењето на клубот. Гледам дека се повеќе луѓе се приклучуваат, веќе над 150 личности и од Бугарија и од тука се приклучени на оваа иницијатива. Да, всеки ден в клуба за приятелство влизат нови български и македонски граждани. Клуба за приятелство тръгва от така диагнозата, която правим ние на българо-македонските односи от последните 4-5 години, особено от последните 2 години, когато се влушиха. Членовете на клуба в нашата харта или повелба на македонски констатираме лошите отношения и ги намираме в двете декларации на двата парламента, които чертаят червени линии за двете правителства, българското правителство и македонската влада, а от друга страна и едната декларация на нашето събрание и на вашето събрание се разминават с постиженията на съвременните социални и хуманитарни науки и съвременната историография. В този смисъл политиката се меси в науката и то по непрофесионален и лош начин. На второ место имаме констатацията, че в академските среди и в България и в Македония преобладава един мейнстрим, който е националистически, едностранчив и също влияе лошо върху отношенията. И на трето место, в по-голямата част на медиумите, както в България, така и в Македония, преобладават националистически негативни гласове спрямо другата страна и тези неща ние искаме да ги променим, като изградим групи за приятелство в различни области: икономика, бизнес, инфраструктура, медии, регионално сътрудничество, туризъм и вероятно да променим тези неща, влияйки по този начин върху политиката, върху вземането на политическите решения, но най-вече да създадем една нова атмосфера, а и една алтернативна група за история, нещо като алтернативна историческа комисия на официалната държавна комисия, която да се опита да отпуши диалога между нашите две страни и нашите два народа. Мислите kad ќе помогне тоа малку да ги охрабрите и од бугарската страна и од македонската страна вашите колеги историчарите, антрополозите кои што членуваат таму? Еве, дали и професорот Чепреганов може да го вклучите таму, макар што неговиот став е дека таа комисија треба да престане да работи?
То има и хора от България, които смятат, че не трябва да има комисия. Освен това, ние не сметаме дека ќе създадем во май комисия и во юни она ќе завърши своята работа. То е невъзможно, но мисля, че тая комисия нема сега да хода в детайли и в конкретика не искам да ходя, но това, което съм убеден, е, че ако се съберат истински професионалисти и истински експерти от България и от Македония, както историчари, така и от съседни хуманитарни и социални дисциплини, при един искрен, откровен, отворен и професионален диалог и дебат могат да стигнат до резултати и да не свършват срещите им така, както свършват срещите в момента на официалната междудържавна смесена историческа комисия. Професоре, рековте на промоцијата на Бугарско-македонскиот клуб дека барањето за влегување на бугарскиот народ во македонскиот устав е надвор од договорот за пријателство, надвор од сите декларации, барања. Дали е тоа сигнал дека со тие нови барања постојано се обструира можноста да се направи некој договор и да се тргне ветото на македонскиот пат кон Брисел, кон Европа, и дали можеби на тој начин наговестувате дека и во јуни треба да бидеме песимисти и дека нема да се случи ништо во смисла на деблокирање на македонскиот пат до Брисел? Ами, ще бъде трудно, но мисля, че не всяка надежда е загубена. Това, че искането за включването на българите в Конституцията се появи след договора, след рамковата позиция, след декларацията на парламента, чак юни 2021 година, то не е въпрос на дебат, това е ясно. И изведнъж стана основно българско искане. Дори ми направи впечатление, че председателът Радев на конференцията ония ден в Националния дворец на културата вече не говореше за пакета 5+1 или 4+1, а за пакета 1+5, което значи дека това искане става базисно, основно и първо искане. От друга страна, мисля, че има начин да се стигне като че ли до някакво решение, но това е нещо, което ще го решат политиците. Това не е точно непосредствената работа на клуба. Работата на клуба е да промени атмосферата. И ето сега аз ви казвам за първото събитие, което клубът за приятелство смята да организира на 16 май, понеделник, 16 май, Любчо Георгиевски пристига в София и ще имаме дебат българо-македонските односи 2017-2022 година. Проблеми, неуспехи, перспективи. Предполагам, още не е много сигурно, но предполагам, че събитието ще бъде в военния клуб в София. И ще има едно предаване мое полчас, едно предаване на Любчо Георгиевски друг полчас, и вътре са поканени всички членове на клуба за приятелство, плюс всички български медии. За крај само да ве прашам, како гледате на тоа што се случи во Битола? Една чудна работа. Ванчо Михайлов стана голем херој сега за бугарските комунисти, за Јотова. Кој е вашето мислење, вашиот коментар? Мисля, че това посещение не е в добрата посока и до голяма степен като че ли беше негатив за иначе позитивните развития, които имахме от януари месец насам, и добрия диалог, който има между двамата премиери Кирил Петков и Димитър Ковачевски. Иван Михайлов е контраверсна фигура не толкова дори за самата Македония, колкото в самата България.
и избора точно на това име наистина може да бъде разглеждано като провокация към македонската общественост. Но нали за това създаваме само 3 дни след това. Това беше на 16 април. Клубът за приятелство беше създаден на 19 април. И клубът за приятелство, неговата цел е така да работи в позитивна посока и да бъде една контратежест спрямо подобни провокации. Да припомня, че в хартата или повелбата на клуба за приятелство ясно е записано, че се вдъхновяваме от европските ценности, европските вредности и нашата обща европска иднина, и от друга страна от общата история, но общата история е разбрана като историята с личностите и събитията, които ни повързуват, а не личности и събития, които ни разделят и генерират образа. За крај само, еве уште еднаш, поздрав од професорот Чепреганов. Се познавате? Сакате ли нешто да го прашате? Не, много поздрави на професора и от мене. Ние се знаем с него от 2002 година, ако не се лъжа. Април 2002 година сме се запознали за пръв път на една конференция в Солун. Пак беше за балканското приятелство. Да се надяваме, че ще имаме по-добро бъдеще. Благодарам, професор Стефан Дечев. Стадион. Емисија за вашата вистина.